Лили, готова ли си за служба? Какво сложи в чантата? Май си забравила нещо. Какво ти трябва за служба? Много добре, трябва ти Библия. Нещо друго? Деца, ще помогнете ли на Лили? Какво ще й трябва за службата? Списания! Точно така! Лили, има още нещо. Как ще запомниш хората, с които сме говорили? Браво! Имаш ли молив? Чудесно! Мисля, че си готова. Деца, вие какво ще кажете? Готова ли е Лили? Да! Добре, тогава да упражним какво ще кажеш.